Забравили. До вечера сме обеско. Обеско, забравили? Да. Продължавайте, продължавайте. Кой сте ви? Георги Анков Пенев. Присъди. И аз си вървете по пътя. Трябва да си поговорим с дамата. Ня пипайте. Поли, кажи на човека, че не се знаме от вчера, защото гледам нещо не му е ясно. Пуснете я, ви казвам. Не така, брато. Ако обичаш да минем отсреща, що ми искаш да си поговориме. Повтарям ви, оставете момичето. Айде бе, нещо се бавиш. Не ме дърпайте! Ваню, не отивай с него, той е побойник. Ваню, моля ти се. Защо не биеш, бе, мръсник такъв? Бягай, Ваню, бягай! Ще те убие! Айде. Полека, бе, братче. Тие са последни, викаш. Отепа момичето, бе. Нали уж ме обичаш? Гошница, обичам те, Гошница, не мога без теб. Така ли? Така ли е? Мангизлия, нали? Как ми се връщи като... кучка така. Кува! Какво има, бе, момчета? Нещо имате да ми казвате? Нищо, бе. Айде на здраве. На здраве. Изпри да пушиш, като ти говоря. Това е нищо. Ти имай късмет да ти видя още веднъж Соня. Ще ви заколи двамата. И какво ще спечелиш? Пак ще влезеш в затвор. Ще вляза, но вас няма да ви има. Ясно ли ти е? Хайде, изчезе. Хайде, изчезе. Слушай. И хубаво запомни какво ти казах. Ти какво ще ви кажа? Като на бивша негова майка. Вие го гоните. Приятелката му го предаде. От 2 седмици не работи никъде. Какво друго му остава? Освен да извърши ново престъпление. И аз не знам какво да ви отговоря. А какво дете беше? Седни и руси кадрици като кукла. Ама кротко, кротко. Мога ли да се паля? Защо става така? Еди Господ знае. Кога разбра, че не е ваше дете? Доброжелатели колкото искаш. И той промени ли се? Промени се, разбира се. Как няма да се промени? Започна да се крие и все под леглото. Ако не го измъкна оттам, ще стои до вечерта. Даже веднъж го плеснах. А той му хапа и вика: ти не си ми майка, затова ме биеш. После пък направи онази беля. Открадна бутилка ракия и цигари от павилиона. Подучил го беше някой. А баща му? Много имаше време за нас. Няма кой да гони курвите. Извинявайте. А пък аз си мислих, като си вземем дете, ще се свърти вкъщи. По да заприличаме на семейство. А то... Пятър. Значи вие затова го взехте? Ами за това, разбира се. А после като се разведохме... Къде е таткото, къде е татко? Ама аз трябваше да му кажа, че за една издръжка 2 години по съдилище съм се влачила. Така е. Дете без баща. Ще запалиш ли? Може. Какво караш? Дрежки за Валентина. За магазина Слънчев брак. Кой отива на море да купува дрехи? Има ги всякакви. Опа, има нещо и за нас. Лелеле, къде бе? Душици! Ще ни вземете ли? Разбира се!
Стига с тия нощни разходки. Айде. Айде, айде. Леко китарата. Много ти е тясна колата. Купи си по-голяма кола. Ох. Още утре. Нещо да има да кажете? Ще запушите ли? Да. Ех, душици. Кой ви заряза на пътя, бе, момичета? Простаци. Простаци. Няма ли тръгваме? Чакай да починеме малко, моите момиче. Айде, че закъсняваме. За къде, бе, малката? По работа. Какво пихте? Какво не пихме, питай? Не, на волана не. Отвори малко вратата, че се издушим, бе. Айде се поразходим, а? Не ми се иска. Айде, мръд малко. Не. Поразмърдай се малко, бе. Стига, бе, къде ще ходи? Той ще чука там, бе. Стига. Знаеш ли какъв кеф е навънка? Какъв кеф е? Страшен кеф е. Айде, Филинце. Айде така, се поддишаме чрез въздух. Внимавай да не настинеш, не се вличай. Ще настинеш. Малко. И да не си ме пипнал. И ти? Защо, бе? Ама ти не си събрат ме разбах. Аз като ти шибна един ще... Кротко, де. Само питам. Натикате в колата, после... Като ти обърши един. Какво става, бе? Какво става, бе? Ай, слизай. Моля? Нема моля, никакво моля, слизай. Я не бе, дърпай. Абе, слизай, ти казвам. Не бе, ама тук е по-удобно. Какво ти става, бе? Здрасти, Жоре. Какво става? Какво да става? Дай две уиски. Трябва да седнете. Ще седнеш с уиските, бе. Педерас. Hey, Freundchen, siehst du nicht, dass hier getanzt siehst du wird, nicht? ja? Mensch, Die Mädchen tanzen gerade. Чао. Was soll denn das? Ще танцуват по-често, вие аз ти зараз. На здраве. Mensch, siehst du nicht, es wird getanzt, ich rede zu dir. Nein. Die Ти, Plätze sind пискайте. besetzt. Mensch, Franzi, der versteht nichts, oder? Ach, lache doch mal. Was soll denn das? Haha, das ist überhaupt nicht so. Nee, der sieht nicht, der Trottel. Oh, ist doch gerade nicht so zu glauben, ne? Some people like to roll, but do it and it's doing all the time. It's like a Браво! Вите, шай. Вите. Вите. Какво се развикали тук? Habt ihr gesehen, die beiden wollten irgendwie Grenze wegnehmen. Може ли? Ja, bitteschön. Meine Freunde. Марин. Инга? Марин. Karin. Aber mir ist das sehr angenehm. Ja, bitte? Твоята е по-грозна от моята.
Ich habe deine gesehen. Коя е моята? Mit deinem Mädchen. На здраве. Schön? Ja, Здраве. die beiden gefallen mir sehr.